Сега към този случай с мъжа, който напада деца в столичния квартал Младост. Ще видим кадрите. Дали е единичен случай това, което виждаме в тези кадри, или има и други хора в квартала, които се оплакват от така нервността му. Вижда се в кадрите как той гони децата въоръжен с нещо като пръчка от метла или нещо подобно. Две от момчетата са пострадали, това казват техните родители. Сега тук предположението е, че мъжът се е ядосал заради шума, който са вдигали, докато играели пред блока, което по никакъв начин, разбира се, не е обяснение за такава реакция. Как са пострадали децата? Какво им е причинило то, освен съвсем естествената оплаха в такава ситуация? Задържан ли е? Вече Вероника Димитрова е с родителите на пострадалите деца, които ще ни разкажат всичко по този случай. Добро утро, Рони! Добро утро, да, въпросният мъж вече е задържан, иначе тук е сниман клипа. Това е пред 325-и блок в столичния квартал Младост. Две от децата действително са пострадали. Вие сте майка на едното. Разкажете ни кога точно се случва, има ли някаква предистория? Еми в петък към 6-6.30 децата са си играли тук. 10-12 годишни деца. 10-12 годишни деца, те са били групичка между 10 и 15 деца. Казва, че са вдигали шум. Въпросният господин е излязъл от съседния блок. Среща живее, да. И е тръгнал с метален прът да бие такива малки деца. Дръжка от моб, да. Вашето дете е пострадало. Моето дете е било с електрическа тротинетка. Тръгнало, самия удар, първият е бил в самата тротинетка, втория в ръката и е посиняло му ръката. Ходихме вчера в съдебна медицина, извадили сме медицинско. Благодаря на 7-мо районо, че бързо всичко се случи. Ще чакаме да видим какво ще направят. Детето ми както физически, така и психически е пострадало. Ще го водите на психолог? Ще го вода на психолог, да, защото все пак това е 10 годишно дете. Нещо казал ли им е въпросният човек преди това? Въпросният човек нищо не им казал, просто е побегнал с мопа и е почнал да ги бие. Вашето дете също е пострадало. Същата как? Работа, както каже госпожата. Аз си прибирах от работа и му се обадих. И той ми се обади, че реве, че някакъв господин ги е нападнал. Почнал да ги бие. И аз дойдох на място и се обадихме на 112. Как е пострадал? По-сериозно е при вашия си? Имало е удар в бъбреците тук. 10 см има синина. Вие сте дядото. Да, вчера сте го водили на лекар? На лекар го водих и каза, тя доста дълга ивица такава синя. И каза, че удар е опасно там в областта на бъбрика. Но няма някакви сериозни. На бъбриците няма. И колко дете, самото дете е травмирано. Други деца са успели да избягат, всъщност вие ни потърсихте. Голяма част от децата. Защото искате това нещо да се... Момичета и момчета са успели да избягат и са скочили от доста високо, за да се спасат. Това е някаква необяснима агресия. Имало ли е други инциденти с деца, с възрастни? Не, всъщност... не. Казахте ми, че... Ако тук над него... Секунда. Колкото знам, господина е имал проблеми с съседите. Когато дойдохме на място и попитахме къде живее, съседите казаха, знаем кой, но няма да кажем. Явно се страхуват. Какви точно проблеми? 17 шева, твърдите, че някой човек... На главата на комшията му отгоре. И го е имал дело, е имало всичко, има и резултата е... Каква е била причината тогава? Не знам, шум. Шум. Той ходи в районното. Не, за възрастния човек говори. Нали той идва в районното? Да, момчето идва да подава жалба. Защото децата са му пречили, много са тропали отгоре и отвънка са се разправили и господина го е нападнал. Преди 5-6 години е било това. Какво друго знаете за този човек? Виждала съм го. Само съм го виждала и нямам представа къде е провокирана тая агресия. Това са деца. Все пак е задържан и вече. Задържан е, да, така разбрахме, че е задържан от полицията. И вие искате да предупредите това нещо, за да не се случва повече? Да, това е необяснимо, някакси. Така че...
Вероятно, да, му е пречил шума. Поне и... това, което вие... Поне той така твърди. Те са деца, шумни са. Много са. Как си представяте 15 деца да стоят на едно място и да не е шумно? На колко години е този човек? Около 60-те, може би. Така, възрастен човек е. Има, предполагам, че има деца, внуци. Това не, каквото и да са направили, дори да има някаква причина, не е това начина. Не може с такава агресия спрямо деца и спрямо който и да било. Просто не е нормално. И сега късмет, че някой е снимал. Кой всъщност е снимал? Не знам, клипа ми го изпратиха. Нямам представа кой е снимал, но съм много благодарна също и на двете жени, които пожелаха да свидетелстват и са били свидетели на цялата случка, защото благодарение на тях ще има дело. Ваши съседи? Да, от блока. Хубаво е, че има и такива съседи. Надяваме се да има наказание. Надяваме се всички и не. По-скоро се надяваме обществото да разбере, че боя не е начин за саморазправа. Благодаря ви много. Благодаря и аз, Вероника Димитрова. На този човек, който е проявил агресията си, ще му предстои дело сега.